И ето се самунката, се намираме на... Как се казва това стадион? Как беше? Арда Арена, нали? Арда, стадион Арда. Арена Арда, да. Мерси, брат. Самунката се намира на стадион Арена Арда в град Кърджали. Само сините. Само сините, ето брата тук от София Запада е брата, нали? Баш София Запада. Деле то, Алекс? Как ще си иде то, Алекс, не знам. И само сините, Георги Кривулев се намира. Ето го, Алекс, моя брат от София. Моя брат Алекс. Няма влак. Няма влак. Как ще си идеш, Алекс? Влак, значи трябва някой да такачи, да видим някой от Запада да такачат. Тук някои хора. Призовавам плескарите да го качат, Алекс. Няма влак. За София няма влак. Освен да спи тук в Кърджали на стадиона, ако има едно место да му дадат. Обаче... Не. Ма с кого дойде? Брата. С влака ли дойде? Да. Как няма влак сега на Няма. Няма влак. Димитър са... Ла-ла-ла! Гурза ЦСК! Ла-ла-ла! Ла-ла-ла! Гурза ЦСК! Ла-ла-ла! Ла-ла-ла! Гурза ЦСК!